Така. Дебела гуш. Дебел врот. Слади да студош. Скусми. Чакай за брат. Така. Придържаваме с... Следващия епизод на... Бутони, тук да здрав! Утрешките. Така, това е епизод 9, който се казва Смъртоносни инциденти компилация, което ще е много лошо. Ще се подрискам. Чакай сега. Почвам с двата. Не, им че ще са някакви много брутални, такова чувства им, такова предусещане. Чакай сега. Как го бътна? Ей! И ще се тежко. Така. Тъйчите ми. Ей! Ей! Батчица, ти са още приемливи готинки. Копе! Разпиляш. Бежи. А, пак беше леко. Не са леки, въпреки че пише смъртоноси. Ей! Беше малко пъбълтелно, ама... Ей! Какво бъдеш? Чай! Боже! Какви москвич! Ооо, тази колко беше бутал! Така... Че... Ей! Мале, тук става тежко. Това ли остава от колата, бе? А това тук е бил. Ще ви ушибам, мемете. Ооо, то бутчински камион го десе мъжката. О, не. Така. Не, бе. Това, че си кабриолет на тепла е нещо повече. Чакай. Там няма и покрив да те защити, брат. Напал си Жулия го брана с губите го. Напал не знам. Ооо, нещо с това. Ще забиха мъжката. Бате. Снежните преспички. Бадафака. Къс си жули тежко. Страничната врата. Жули да са тежко. Това си беше предишното тежко умирачка със сигурно забелят. Това е много дош. Просто не мога ви разбър. Това прилича като центъра на Македония. Боже, на Скопия, де. И на Белград. Ох, тук се жува дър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 
Те маняк. Бъжи, пътническия бълз заминал улицата, брат. Тротуар. Мови разбера, педост. Как иди ти, този белек маняк? Бъж. Си запали стана много тяжко. Така. Това е като по Fast and Furious. Десетката по... Това е много тежко. А некъв месквич. Некво жигула. Е, ти не укадавката. Този маняк. Чакай сега. И още некви месквичи. О, бъж. Ох, тук го жали мошката. Че... Но
Магистрата Арки е тъжко. Ама ще се пада, искам от вас. О, не. Пате. Та предица забива. О, вали тежък дъжд, сега се лъзна. О, не. Виж, бутал стол задник на камиона. О, не. Как се засил? Големото нож! Големите камиони, брат, ще се подискам. О, пак камиони, но... Но... Добре, ти далеко в полето. Най-лекото нож! Така... Много леко нож. Падна някото! У гористата местност! Той до нещо е така от нищо става! Лелей! Бате как се жулкат! По руските улици! Ох, много ми е рано! Сътринта! Се легаем така! Ще се подъискам, моняк! Брат, бяй, че ще гъмна като се стана дръс. Тук беше много давно. Това предишното беше много пъти. То се завъртя 10 пъти. Мене и така се е засилил мъжката. Мъжко засилен. Бате! Това тежко жуле, бе! Чакай! А то приключи това нож! Значи това е нашия епизод на тази манячка. Баже, направо ми се подрисква, додрисква ми се от вас, така. Чао. Това беше този епизод.